Киберсигурност и мехатроника са новите специалности във Висшето военноморско училище. Сиреч дроновите и други високотехнологични безпилотни летателни средства, които участват в програмите, в проектите за наблюдение на средата и морето, пътищата, изискват по-високо ниво на обучението. Всъщност вече не се говори само за невронни мрежи, за агентни технологии, а вече и за синергетика, за механизми, които взаимодействат помежду си. Т.е. има фидбек форм между отделните интелигентни системи. А тяхното изявление вече в специална електроника, високо прецизна, изисква познаването както на информационен софтуер, така и на тия прецизни електронни системи и тяхното обслужване, диагностика. Това нещо изисква съответно и задълбочаване на учебните програми за обучение и подготовка и квалификация най-вече на такива кадри. Във Военната академия най-голям интерес предизвикват бакалавърските програми «Сигурност и отбрана» и «Киберсигурност». Знаеме, че и хакерски атаки, и сигурността в днешно време е изключително актуална и перспективна. И от тая гледна точка желанието на кандидат обучаемите е насочено именно към тези две специалности. Кандидат студентската борса 2020 ще продължи до края на март, като през този период ще обиколи градовете Пловдив, Варна, Бургас, Стара Загора и други.